играта Five Nights at Freddy's 2. Първото е за нова игра, второто е да се продължите, третата е за да играете тайните 6 нощи, четвърто е за да си изберете. Както вече виждаме най-трудното ниво на Фреди, Бъни, Чика, Фоки, Бебе, той Фреди, той Бъни, той Чика, Мегъл и Golden Freddy. Да започнем. А сега ние ще ви покажем как да минете нощта за 3 секунди. Ние сме на седмата нощ, която е най-трудна. Докосвате на носа на Фреди, който е на плаката най-отляво, натискате CD и плюса, който е най-отдясно. Сега ще ви покажа. Много набързо, защото веднага ще не е стреснат. Чудовищно. Тук на плаката натискате CD. Минахме. Това беше. И това е от нас. Ето както виждате, това беше края и ние приключихме. Ние минахме най-трудната нощ, който много рядко хора стават да минат. И ние минахме лесно.